И здравейте хора, аз съм Алекс и днес това, което ще говоря в този арт-влог, този страхотен арт-влог, първият ми арт-влог, който ще направя е за концептуално изкуство и мисля да включа нещо като малък съвет за хората, които се притесняват да пробват нови неща, тъй като концептуалното изкуство е нещо, което много ми харесва, защото позволява да се изследват адски много идеи, но понякога нямаме познанието за тези идеи. Нямаме тази муза, която да ни дойде, или примерно не сме рисували нещо до сега и ни е притеснено дали ще се получи, дали резултатът ще бъде хубав. Което е нормално, няма нищо лошо в това. Реално тези арт-влогове, които ще правя, които искам да продължа да правя, продължа много странно, че го казвам така, е да давам моята лична гледна точка от това какво мисля, че е полезно за някой, който реши да се занимава в каквато и да е сфера в дигиталното изкуство. И може би ще съм малко по-насочен към концептуалното изкуство. Естествено ще се старая да мога да дам съвети на други хора, с каквото мога, тъй като смятам, че израстването на един концептуален артист е в това да изследва различни идеи, да има различни умения като цяло. На клипа можете да видите нещо, което аз правя като концепция и интересното е, че не съм правил подобен дизайн до сега. Исках да нарисувам някакъв дизайн на някакво насекомо. Исках идея за създание, което е базирано на дадено насекомо и попитах в един Дискорд. И човек ми каза: направи дизайн на богомолка, която се е адаптирала към млата. Което мисля, че е доста интересна като концепция, нали? Тъй като богомолките са хищници от засада, те атакуват от засада. Затова реших дизайна да включва някаква текстура, която наподобява обстановката на блато, нали, в случая на дърво. Исках да се слива с дърветата. Стигна до това да изследвам различни идеи за това как може текстура на дърво да бъде част от цялостната структура на това създание. Моят принцип на работа, и поне това, което мисля като лично мнение, е, че е хубаво да се изучи малко анатомията на животното, което смятате да правите. Защо? Защото ако успеете да научите, можете да я разбиете на форми, на основни форми, като цилиндри, овали, всякакви 3D форми. И след това да ги манипулирате по начина, по който е нужен, за да се постигне дадения резултат. В случая главата на богомолката е доста проста като форма. Тя е един овал, 3D овал, подобно на яйце, е основата на главата и очите са малко като яйце също така. Но пък за сметка на това, ако знаем правилата, по-правилно можем да ги нарушим. Така че се опитах да изследвам различни идеи за очи, някои по-големи, някои по-малки. Първото нещо, което смятам, че е хубаво, е да изградите концепция на основните части, които ще присъстват в дизайна. И това е в случая главата на самото създание. Вижте как, примерно, челюстите могат да се отварят, вижте как ще бъде начинът на хранене и по какъв начин това животно оперира в дадената обстановка, защото това много ще диктува как дизайнът ще изглежда. Тъй като не може просто е така да направите дизайн и той да няма нищо общо с околната среда. Ето в този случай, например, аз тази ръка, която правя, не ме радва много, тъй като се опитах да направя... Опитах се повърхността на предните крайници, нали, с това, което богомолката лови плячката си, отгоре да има текстура на дърво. Но после се замислих, че няма как такова нещо, такъв тип тъкан, нали, ако приемаме, че това е тъкан, не знам как би се закачила за ръката и няма много логика. Затова аз просто изоставих идеята, че отпред самото създание ще има
нали, някакъв вид повърхност, която ще може да му помогне още повече с камуфлажа. Мисля, че основната идея я бях хванал, когато видите крайния дизайн. Този влог искам да спомена идеята за това, че е окей дизайна да е гаден. Дизайна да е много гуфи, както казва сенсея. Това не казва, нали, рисувайте каквото идея без да мислите и такова. Не, примерно, ако имате идея за създание или идея за комикс панел или идея за някакъв персонаж, направете нещо. Направете нещо. Дори да не се получи. Дори това е в крайния случай. Не? Дори да не се получи, имате отправна точка, върху която да работите. Имате начало, което вие може да прогресирате. Защото така е много по-добре, отколкото да нямате нищо. По-добре е да видите, че не се е получи, отколкото нищо. Защото следващия път, когато го направите същия, примерно, дизайн на персонаж, дизайн на създание, дизайн на обстановка, ще ви е много по-лесно след това да видите и да сравните какво ви харесва от най-новия дизайн, какво ви харесва от най-новия дизайн и какво намирате в стария дизайн, което в новия го няма. От което да направите трети дизайн, който пък може да се получи още по-добре. За да ви покажа идея за нещо, което съм пробвал и което се е получило гуфи, нали? Ето това е рисунка на Чосо от Jujutsu Kaisen, от мангата Jujutsu Kaisen. Направих тази скица без, нали, отдолу молив, директно с тънкописеца. Директно тънкописец и рисувам върху листа. И няма връщане назад. Което може да е стресиращо, но според мен е доста хубаво упражнение за това да се видят нови идеи или да се опита нещо по-различно от обикновеното. Когато имах вече вдъхновение какво искам да направя, започнах лека по лека да изработвам създанието. Мисля, че се получи добре дизайна, тъй като добавих, след това ще видите в клипа, растения, които са пораснали, защото това нещо напада от засада, следователно седи доста мирно през по-голямата част от времето, докато чака, нали, плячката да се появи, да издебне и да нападне. Затова се случват доста често пъти такива неща да им пораснат различни растения по тялото. Добър пример за това са ленивците, тъй като ленивците живеят във влажна обстановка и са много бавни. Понякога им порастват като лишеи и други растения по тялото, по козината. Ще се опитам да сложа снимка, за да ви дам по-ясен пример. Мислех, между другото, очите да са някакви по-странни, затова ги направих да върват настрани, т.е. самите зеници на животното да върват настрани. Имайте предвид, че правейки дизайна на друго място имам извадени снимки, които използвам, за да имам по-добра представа върху какво работи. Имам снимки на различни богомолки. Хубавото на дизайн, който е свързан с някакъв вид животно, е, че може да използвате подвидовете като допълнителен начин да вдъхновите работата си и да добавите малко привкус, малко характер на работата си. Тъй като има различни видове богомолки, които могат да бъдат видени навсякъде, така че въпросът е търсене. Нали? Реших да се придържам към по-земна палитра, ако мога така да го кажа. Под земна палитра имам предвид повече зелени оттенъци, нещо кафяво, нещо по-бежово, нали? И сега насладете се на таймлапса и вижте крайният резултат. Благодаря.
Благодаря, че останахте до края. Това беше всичко от мен и чао!